Днеска сме над Half Moon Bay, Ел Гранада, където е последният ден на годината и точно на уикенда се пада да има много голям отлив, който току-що почва около 1. Най-много е в 3 и в 5 часа водата се връща и се стои месеци наред. Тук ще е всичкото вода. Той огромния плаж е залят с вода. И тук ще видим много рачета, миди, морски звезди, които водата като се дръпне бързо и ще останат отдолу. Ето го и Марти с бутушки. Баба му напред бърза, защото върви най-бавно и да няма не стигне вълната. Ето и нашия човек вече изследва. Ето и Теодора. Ето и Теодора. Я погледни тук. Погледни да махни на баба. Махни с ръчичка да те видят баба и дядо. Баба и дади? Махни с ръчичка, да?